Хармонията и щастието са връх, който се покорява с поредица от малки стъпки. Водач в приключението към увереността и спокойствието днес ще бъде Красимира Ангелова, бизнес-ментор и трансформиращ коуч. Добър ден! Добър ден! Много се радвам, че съм тук. И аз, ние вече си започнахме разговора преди началото. Сега ще го продължим. Моля те обаче първо, трансформиращ коуч, какво точно означава? За мен означава лична трансформация на човека, т.е. осъзнаване какво мисля, какво чувствам, какви са моите емоции днес. И когато ги променим, ние можем наистина да променим живота си. Тези малки крачки, както казахме по-рано, всеки ден. Прави ли ви впечатление, че всички искат промяна, нещо да променят живота си, копнеят, искат, но не предприемат реалните стъпки и действия, за да го постигнат? Да, защото изисква постоянство, дисциплина и ежедневни действия. И както, ако мога да взема въпроса, всички искат промяна, факт, всички искат да са щастливи, всички искат да са успешни, но малко хора са готови да направят действията. А кои са действията? Има ли формула? За мен, за да се трансформираш и за да направиш промяната в живота си, на първа стъпка да бъдеш благодарен за това, което имаш. Втора стъпка е да осъзнаваш какво мисля днес, какви са моите емоции днес и какво аз искам да постигна в живота си. Защото ако ние нямаме една по-дългосрочна цел за нашето бъдеще, само защото не виждаме определени резултати в настоящето, ние не предприемаме никакви действия. Защото голямата ни цел, голямото ни бъдеще, което ни очаква, то някак си ни издърпва и ни кара да действаме. Кара ни, например, всеки ден да сядаме и да пишем благодарности, да осъзнавам, днес бях ли щастлив или по-скоро се чувствах гневен или пък разочарован заради дъжда, вятъра, студа навън. И всичките тези неща са необходими да ги правим всеки ден. Да започнем от благодарностите. Това не трябва ли да е състояние на духа или ние можем да го възпитаме и култивираме в себе си? Възпитаваме го, както за всичко в живота ни и е необходимо всеки ден да го правим, да го пишем, защото много хора ми казват, Краси, но аз съм благодарна. Когато отида в магазина, казвам благодаря за едно или друго нещо, но когато ние го напишем, даваме фокус на нашето внимание, а където е нашето внимание, там ние го усилваме все едно, го разширяваме и то става все по-голямо в нашия живот. Вероятно това влияе на емоциите, защото ако ние се фокусираме върху нещата, които не са ни приятни, автоматично започваме да се чувстваме и хронично зле. Да. Затова е необходимо да видим наистина каква е емоцията днес. Защото ние живеем ежедневно, изпитвайки определена емоция. И ние не го осъзнаваме. Но когато осъзнаем, чакай сега, в по-голямата част от времето, аз мисля положително или мисля негативно. Затова е необходимо да ги запишем. Иначе не можем да ги осъзнаем. Тоест, на първо място всеки ден пишем благодарностите си. На второ място записваме начина, по който се чувстваме и какво е довело до тези емоции. Да. Това всеки ден. За какъв период от време? Благодарностите за мен са начин на живот. Тоест това е наистина за цял живот. Ако искаме да живеем хармонични, балансирани, в радост, в щастие, да се чувстваме спокойни, благодарността е най-бързия път. По повод на емоциите, дали искаме днес да разберем коя е водещата емоция на деня, ако усещаме, че днес се е случило според нас нещо негативно, нещо, което ни е разстроило, хубаво е да запишем тази емоция. Ако смятаме, че не се е случило нищо негативно според нашето възприятие, не е необходимо да си водим, да кажем, списък на нашите емоции днес. А това как ни помага? Помага ни по такъв начин, че ние се отделяме от нашата мисъл. Тоест, ние започваме да виждаме какво аз мисля сега в този момент. Защото много пъти и аз, и с хора, с които работя, когато погледнем написано на листа хартия, тогава осъзнаваме какво наистина мисля. А иначе не. Иначе ние сме едно с нашата мисъл и си мислим, че мислим едно, а в действително се оказва нещо съвсем различно. И даже аз съм си правила със себе си експеримент, когато си запиша мислите на лист хартия, след това да ги прочета на глас и се оказва, че това, което съм си мислила и това, което съм прочела, се разминава от моите възприятия. Затова е важно да осъзнаваме какво мислим, какво чувстваме и кои сме ние. Да, за да разберем кои сме ние. Добре, това са две стъпки. Има ли трета? За мен е медитацията.
защото, както споделих и извън ефир, на мен ми отне около 6 месеца преди реално да почувствам какво е медитация. Мислите ми бягаха на всички страни, не можех да си успокоя ума, мислех какви задачи трябва да свърша, какво предстои в днешния ден. И някъде след 6-тия месец, аз пожелавам на всеки да е малко по-бързо от този дълъг период от време, но аз вярвах, че това нещо помага и то наистина помага. Как? Като ми успокоява съзнанието, успокоява моето тяло, моята психика, дори мога да кажа, и след това не емоционално аз взимам решенията в ежедневието си. Рано или късно обаче трябва да взимаме решения за събития, да правим избори в определени житейски ситуации. Как всичко, което изброихме до тук, може да ни помогне да бъдем по-мъдри, по-зрели, за да направим правилния избор, да направим верния завой? Аз мога да кажа какво аз правя, когато търся решение и не го намирам по логичен път. Даже ми се е случвало и по време, отивам на масаж и тогава си разтоварвам целият ум, но си давам задача да помисля за този въпрос, на който търся отговор. И тогава много идеи ми идват, даже чисто и като картини, но това, което човек може да направи, да влезе в медитация, да си помисли за това, което търси решение и просто да остави отговора да дойде. Отговора идва като една дума, като мисъл, може да дойде под формата на някаква картинка да видим по време на медитация, може да е нищо. Защото ако никога не сме правили медитация, нали, нека хората да не очакват, сядат сега. Не е магическо. Не е магическо, не. Това е тренировка. Както е тренировката във фитнеса, както се учим да се храним здравословно, да избираме дали ще ядем нездравословна храна или ще ядем здравословна храна. Всичко това изисква воля, постоянство и дисциплина. Което пожелавам на нашите зрители. Благодаря, че споделихте с нас. Благодаря и аз. А ние ще говорим отново утре за самолетните катастрофи и случаите през последните месеци, които предизвикаха напрежение в обществото. Ще ви срещнем и със световния шампион в бокса Детелин Далаклиев. Приятен ден!